Калине, въпросът ти е направо в десятката. И за да ти отговоря накратко, да, това са две съвсем различни неща. Ако искаш професионални резултати, не можеш да ги бъркаш. Затова нека разглобим състава им, за да разбереш точно защо ти трябват и кога да ги използваш. Първо да започнем с Атлас Тера Амино. Това не е тор в класическият смисъл. Погледни тук, аминокиселини 46,9%. Това е направо енергийна бомба. И това тези аминокиселини са растителни и са в една специална ел-форма, която растението разпознава като своя и усвоява на момента, без да хъби от собствената си енергия. За разлика от всички азотни торове, тук азотът е в три форми. Имаме нитратен, амониев и органичен, най-вече от самите аминокиселини. Нитратната и амониевата дават на растенията буквално шут в газа, за да могат да тръгнат веднага. А органичният азот от аминокиселините не се измива и не се изпарява. Той се вгражда директно в протеините на растението и се усвоява на 100%. Защото аминокиселините сами по себе си са азотни съединения. И когато пръскаш с Атлас Тера Амино, ти храниш растението с най-чистата форма на азот. Сярата често е пренебрегвана в повечето биостимулатори, но истината е, че без достатъчно сяра растенията не могат да синтезират протеини, дори да имат тонове азот в почвата. Тук органичното вещество е в изключително висока концентрация, над 88%. Тази висока концентрация буквално съживява почвата, като подобрява структурата й и способността й да задържа влага и хранителни елементи. А сега да преминем на Калитек. Звездата тук е калцият с цели 15%. Той прави плодовете твърди и спира върховото гниене при доматите и пипера. Прави плодовете лъскави и да не се развалят с дни. Също така е много важен и при черешите и ягодите за качествени плодове. Но тук идва и мръсната тайна, защото калцият е най-мързеливият елемент. Затова тук имаме бор, който помага на калция да се придвижи много по-лесно и в комбинация с молибден помага на цъфтежа. Ако имаш окапване на цветовете в горещините, комбинацията от бор и молибден е твоето решение. Това е за хора, които искат мощни растения и високи добиви, а не да изхвърляте половината си продукция заради напукване и върхово гниене. А ако искате да се здобиете с тях, линка е в профила. Успех!